Да, добре дошли на всички. Радвам се, че сме заедно на вече така официалното представяне на книгата на романа Елин на Павел Трифонов. И някои от вас вече имат книгата, прочели са я, така че ще могат да кажат нейното и да зададат въпроси. Другите първо ще научат за нея. Аз го открих, Владо, като автор от една книга, която много ми хареса, честно казано, признавам си я. Нарича се "Суета, суета". След това той даде една също много така хубава книга, която също много харесах. "Писателката", която е книга за Фани Попова-Мотафова, известната авторка, която преди 9-ти, така да се каже, изповядва доста сериозно нацистски идеи. Така, имайки предвид тия два негови романа, за които съм чел, за които съм писал, разказвал, дърва, и веднага си взимам майли, няма така, и почвам да чета. И се изненадах. Господин Трифонов, вие сте? Аз съм го казал и преди. И сега ще го припомня, че авторът не трябва да разказва книгите си. Той това, което е искал да каже, го е написал. И от тук нататък е работа на аудиторията и на литературната критика да казват успял или не е успял, до каква степен е успял и направо се е провалил. Но понеже сега сте тук вие и аз съм тук, ще се опитам да кажа нещо за самата книга, за самия роман. И то е, че го писах с голямо удоволствие. До такава степен, че забравих за основния проблем, а той беше да се съкращава. От 340 страници трябваше да ги направя около 200. Защото смятам, че това е форматът, на който държа. 190. 190. Ето толкова. Форматът, който забранява излишества на думите. Натрупването на прилагателни и прочее. И се сещам за един автор от 18-ти век. Миналия път стана дума за него. Той е сатирик, поет, един от най-тачените поети на 18 век в Англия, който казва, че думите са като листата на дърветата. Колкото повече са листата, толкова по-малко са плодовете. И аз съм възприел тази литературна сентенция за своя и се опитвам, до каква степен успявам на друг въпрос, и се опитвам да я спазвам. Важното е да се каже, че прототипите на част от героите са живи. Да. И аз съм живял с тях. Високо в планината имах щастието да живея с част от тях. Да ги наблюдавам, да си говорим. Така че това съкратеното всъщност е точно тази част. И затова не ми се съкращаваше.
Защото и Иса е жив. Да. И Сибела е жива. И Айлин е жива. Само Горун Кочев е измислен герой. И подобни на него. Така че тук се движа се отново, това е мой прием, отново се движа между документалното и реалното. Аз, като го четох този роман, все ми беше пред очите някакъв сценарий, ако се направи някакъв филм по него. Направо. Имаше ли пред очите си конкретен вид публика, за която пишеш? Нямаш. Не. Писах по-скоро с фокус към мен. На мене да ми е интересно, на мене да ми е любопитно. Аз имам места, на които съм се смял откровено, без да искам. С Панагюрското златно съкровище. Това е култов момент. Аз с Панагюрското златно съкровище. И на това съм се смял. Да, никак. Но този смях си идва по естествен път, той не идва да. Започнах да пиша тази книга с ясна конструкция, предварително създадена ясна конструкция. И това, че ще бъде накъсана, и това, че ще бъде с отделни, като под формата на разкази, части. Има там части, които са по една страница. Да. Една страница, минава и заминава. Но тя има пряка връзка с 10 страници преди това. Преди това, да. И с 10 след. И след 10 след. Читателя никога не знае къде ще го захвърлиш. В коя част на... Да. И кога ще го върнеш отново към пред 5 глави по-напред. И така. Да, има послание. Това може да е някаква цел. Освен удоволствието. Посланието е всяко нещо, което желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях. Значи книгата ми има послание. Ето, намери си послание.